this road alone. I'm heading for the sun. Кажи хай на Ютуб! Кажи хай на Ютуб! Хай! Ето споделил съм ти. Е, брат, гледай в момента снил. Точно 3 минути. Айде, кажи сега какво трябва да правя. Абе, няма бе, нека си, нека гледа хората, че съм хакер, бе. То ми се вижда, само Майнкрафта ми се вижда. Еми, те повечето, нали знаеш, спамят ми как и аз. Е, убил съм един бал. Голяма работа. Добре, кажи сега, какво трябва правя? Влезе в старт менюто. Така, и какво? В апдата? Да. Аз, хората спамат, ти ги проверяваш, аз като спама никой не ги проверява. Еми, трима човека ми не спамяха, че си как и да. Нищо. Вчера кросфара ме банна, защото спамих за един, че е хакер. И ме банна за един ден. Не, ти как съм банна? За днеска ти стече бана? Е, в 8 часа. Да, ясно. А, давай вершанс. Дай на Optify на там дете. Дай Open with. Да. Чакай. Затвори го. Той го отвори второто. Не, Чех, ето. Select a prompt from a list и сталят prompt. Да, окей, да. Дай го с нотпад. Къде го виждаш това? Има нотпад. Под Enter Explorer, дете, да. Чех се. Натискай Ctrl-F. Ctrl-F. Аура пише. Аура. Find next, натискай. Добре, дай напиши козуни. Find next. Пиши Triggerbot. Кво това бе, брат? Некъв нов хакли. Да. Преди съм играл само... Triggerbot. Двигат се пише даш. Не знам, брат, за първи път го чувам това. Ето. Нодус. Чакай. Нодус напиши, да. Нодус. И това го знам. Носо. Е, чакай и X-Ray да видим. X-Ray. Не има такива неща. Не, бе. Преди...
също така, 2 месеца бях влезнал с хак в PvP България, човек. И ме баннаха и от тогава не съм играл с хак. Да, ясно. Сега да не вземе ме баннаш, че съм хак. Не, за кого? Ти в момента не си го играл, пред 2 седмици. Пред 2 месеца, с 2 месеца. Е, давай брат, сега си цъкам с модове. Е, да, то модове са позволените. Е, давай. Само трябва да ме махнеш от джайва, да ми махнеш това и така. Да, я дай... Три папката още. Е, назад. И ще чакай, че аз си излезнах направо. Във вершънс, нали? Да е на Forge, дето и това да го проверя. Ето. А я отвори той дете едно отпада, второто дете. Сега тук ги напиши тя, аура и всичко. Е, как бе, то не ми отваря нищо за да пиши. Ctrl F, Ctrl F. А, да. Това сега трябва да го правя всеко едно лива, човек. Да. Е, то нямаш как, ама смисъл, не мисля, че да те проверявам толкова много. Значи мога ти дам половин час да те проверявам. Модус. Тригер бот. Тригер бот. Аре. Ай. Сте топ. Добре. А я от... Чак и той има още инфорч. Дай мишката има. Коя мишка? Мишката си покажи само. Е, нямам камера, човек. Еми, снимай го прати с лято. Е, как да ти я снимам? Еми, с телефона и го прати от телефона. Ти го прата по Фейсбук, искаш? Знаеш какво, чакай, сега ще ти покажа мишката. Чакай. Чакай само да видя къде беше. Вече ги няма тук. Значи... Е, това ми е комплекта за игране. Е, това. Добре. Е, това е мишката. Добре. Айде. Айде. Желтани... Да. Чао. Чао. Така, айде. Продължаваме пак с музиката. Let's go!
scream again, raise your hands, raise your hands. Everybody scream again, raise your hands, raise your hands. Everybody scream again. Do it, do it, do it. Let's go. Надявам се клипа ви е харесал, коментирайте, лайквайте и айде чао!